Родната реч. Обичам те, българска реч. Звук сладък, най-мил звуковете. То арфа звънлива, то меч. На майстор художник в ръцете. Обичам те, роден език. То гъвкав, то твърд, като камен. Е омазен, жив израз и клик. На мисъл, на блям, на дух пламен. Език за песни и за бран. Език сечиво благородно. От твоята съм сладост пиян. Как лееш се, звучиш ти свободно. Как твоята хармония плени слуха. О, реч, мощна, напета. В песните на нашите жени. В крилатия стих на поета. Майка ми. В рояка спомени свещени, де моят дух сега се губи, след твоят образ въжделени. Духът ми, майко, среща люби. Ти люлката ми си люляла, с песни жалостно упойни, над мен по цели нощи бдяла, през моите нощи безпокойни. Под твоето крило разсял съм, наяквал съм под грижи мили. От твоята речи взор черпал съм и радост, и духовни сили. Душата ми от теб научи да мрази, да обича страстно. От твоята душа засучи любов към всичко тук прекрасно. Ти ме роди, но ти ми даде и светлото, що в теб блестеше. Ти и човека в мен създаде. Ти два пъти ми майка беше. Отечество любезно, как хубаво си ти, как чудно се синее небето ти безкрайно, как твоите картини меняват се омайно, при всеки поглед нови, по-нови красоти. Тук весели долини, там планини гиганти, земята пълна с цвете, небето с брилянти. Отечество любезно, как хубаво си ти. Коя земя от теб е по-пъстра, по-богата? Ти избираш в едно всички блага и дарове. Хляб, свила, рози, нектар, цветя и плодове. На изтокът светлика, на югът аромата. И горите ти са пълни с хармония и хлад. Долините с трендафил, градите с благодат. Коя земя от теб е по-пъстра, по-богата? Ах, ние живееме в теб като същи чужденци, и твоят дивен вид ни не стряска, не привлича. Рогачът в планините по-много те обича, по-харно те познават крилатите певци, но ние не видим нищо нам, нищо не ни трябва. Доволно е, че даваш покривката и хляба, и ние в тебе, майко, ще умрем чужденци. При Рилския манастир Иван Вазов. Сега съм у дома, наоколо планини и върхове стърчат. Гори високи, диви шумят, потоците кристални и пенливи бучат. Живот кипи на всичките страни. Природата отвред, кът майка нежна съща, нарава ми песни, любовно ме прегръща. Сега съм у дома, сега съм в моя мир, мир въжделен и драг. Тук волно диша мази. По-светло чувствувам, свещен, отраден мир изпълня ми духа. От нов живот талази нахуват в мен, трептя от нови ощущения, от прясна сила, мощ и тайни песнопения. Сега съм у дома, не съм тук странен гост. Природата всегда, но буйната природа, що пълния живот, шум, песен и свобода, бе моят идеал, величествен и прост. Поклон скали води, поклон ели гигантски, вам бездни висоти, вам гледки великански. Надежда. Не ще остане тъй до края. Има правда, висша правда има. След нощ утро иде, май след зима. Позволи ми, Боже, да дотрая, дух убит да видя пак подигнат. Жизнен лек на тежки рани турен, жилав си народе, не постигнат. Потърпеш и мощ в живота бурен. Иван Вазов. И аз на своя реч ще се замина, трева и мен ще расне над пръхът. Един ще жали, друг ще ме проклина, но моите песни все ще се четат. И много имена, и лесни слави, годините без жал ще изметат, и обурена ще ги закри и задави, но моите песни все ще се четат. В тях зов се чуи за правда, за свобода, любов и благи чувства ги кресят, и светли лик на нашата природа, та моите песни все ще се четят. В тях вее на Балкана лъхът, здрави и тайните хармонии му звучат, и гръмът на народните ни слави, та моите песни все ще се четат. В тях душата ми излася цяла с най-скъпите си бисери цветя, в тях всичко светло, ценно си е дала, в тях живее, звърти и тръпне тя.
Не ме смущава див вой от омрази, на зависта не стряскаме гневът, спокойно гледам в бъдещето ази, та моите песни се ще се четат. Те жив са отклик на духа народен, а той не мре и до сърца топчат. От скръп и радост нашия край свободен и моите песни се ще се четат.